Не ги прави тия работи, бе! Кажи дали ти подскочи сърцето или подскочи ти друго което за първа вечер те кара да бързаш, да ме изпратиш набързо до вкъщи и ти ми даваш причини да бързам, но моя план е по-малко да пускам, да те разходя до нас и обратно. Добрите работи ставали бавно, но не сега. Не ги прави тия работи, бе! Първа вечер пускам малко, много малко, зарибяваш се. Втора вечер пускам още, но нарочно, само до входа с мен. Колко вечери те пускам, но до тук, до входната врата. По-навътре, ако чакаш, ще те пусна там. Дали езика си искаш да гълтам, или си мислиш, че може и друго да ми се случи, когато ми кажеш, че ти си иска и мен да изпратиш. На мене много неща ми се искат, но да се случат от тебе зависи. Ще те разходя до нас и обратно. Добрите работи ставали бавно, но не сега. Не ги прави тия работи вече, бе! Първа вечер пускам малко, много малко, зарибяваш се. Втора вечер пускам още, но нарочно, само до входа с мен. Колко вечери те пускам, но до тук, до входната врата. По-навътре, ако чакаш, ще те пусна там. Пускам малко. Не ги прави тия работи, чуеш какво ти говоря? Втора вечер пускам още. Андрея, не ги прави тия работи, бе, моето обича! Колко вечери те пускам. Чуеш ти, бе? Не такава, ще си малка. По-навътре, ако чакаш, аз още нищо не съм ти направила. Първа вечер пускам малко, много малко, зарибяваш се. Втора вечер пускам още, но нарочно, само до входа с мен. Колко вечери те пускам, но до тук, до входната врата. По-навътре, ако чакаш, ще те пусна там. Дай сега да ги видим тия работи.